И хора, здравейте, отново снимам. Извинете, че миналия клип не свърши така, както трябваше. Отново ще игра на Майнкрафт. Това не ми е втория клип, а е продължение. Ще си кръстя клиповете, ще видите. Това е част за 2 на моят лов на коне. Пак. Хора, да знаете, когато можете клип, това ще ми е годишнината и ще правя нещо яко. Ще си имам тортичка, която сам ще си я направя, ще си набера материали. И да, в момента не мога да го убия този тъпкон. Умри! Свърших се много стрелите, виждате, че съм 42 стрели. О, учета ти ми дойде, бе. Добре, хора, да се учи. Ставям за тази работа и отивам някъде. Чакай малко, защо не е готов? Да, специална отварка за да лети. Но времето е, че мога да зажи под водата. Ая! Там риба. Съм по-надолу да видя какво се крие. Дълбокото море. Много съм над морето. Затова гледайте. В момента съм на Survivor. Аре. Ох, няма купам. Връщам се нагоре. И спортвам там много тъпо, затова се връщам. Ще си взема меча. Взимам цялата храна за мене си. Тут съм един стол. Гледайте, аз съм невидима, съм само на броня. Това се създава, това може да види Defender дракони. Само много малко. Една капчица. Не мога да се кача, ама беше не да раздрака. Ето, тук имам пържолки. Тук имам такива и месо от овце. Това ще върда в частта. Ето тези пържолки. Ето. Сега да се прибирам. Също винаги никога няма мога да си изгледа, защото аз има героически знак. Затова никой не ми влиза. И хора от на училище, затова може и да имам
Аре, пак ли по клечето на тъпата северо? Чакайте. Що тъпата риба му е вода? Имам. Аквалтровата ми... Добре, разбрах това е. Утре съм на училище и затова няма мога да снимам. Да. И хора, надявам се клипа да ви е харесал. Вижте колко малко къща си имам. Знам следващия епизод ще имам по-голяма и тази ще я запаля. Ще я дам на някакъв селянин и затова чао.